Добре, здравейте всички от VBOX 7, аз съм Алекс и намерихме най-якия текстчер пак ROMcraft. Плагинс има, даже плагин има. Его. Чък Норис има. Да. Аз не съм на конки, нема го чувате. Да не мислите, че си говорим самичко, нали? Изумяваме с страхотната си красота. Вижте ROMcraft в действие. Ето го. Не. Всъщност потребителите от VBOX го виждат в момента. Това е кратко видео. Аз просто да ви покажа, че има текстчер пак наречен ROMcraft, който е много яко. Гледайте какви яки изображения има ROMcraft-а. Даже роми има. Да, и... Ти намери ли си текстчер пак, бе? Защото... Да, той псува VBOX. Най-често. Няма да цензурирам, защото аз не псувам, а и тебе не те чуват, така че... Тихо. Няма смисъл просто да се говори. ROMcraft виждате го, ето го, Spider. Не мога... Аз и моят приятел не мога повярваме, че... Има текстчер пак наречен ROMcraft. Тихо бе, никой не те знае. Той ме бахама. Чайте ви има ROMcraft за действие. Ондебах. Тук някакъв говори на цигански, ако не разбирате. Аз просто... Ще има линк в описанието да видите якия текстчер пак, ако ви кефи. Ще го стоя на някакви купчета. Ще видим. Това е... моя скин. Той е, нали го знаеш, бе? Наус. Тук са ми го направили в голям размер, пак на ROM. Ма тия са някакви вермангали. Така, ето го текстчер пака. Макдоналдс това са направили тук. В друг клип ще им покажа Петко циганина. Аз се свалих Nostalgia Craft. Кефи ме вече, носталгията. Сега ще покажа откъде си стегите скин, нали, защото някои хора, нали, нямат скинове и да вече. Като пича наречен... Не. Добре, това ще го махнем са. Не, направо ще излезем в сайта, значи, ето го. Ще има и... Не. Това на ROMcraft няма го има. Ще има линк в описанието на ето това. MK Skins. Search. Да, Search. Search. Да, е Search, сета. Има ли смисъл? Тук е това име, което пише, че и това е много трудно за мене. Чайте, спри да намерим на хората скин, бе. Вижте, Йом Том е това име, като цъкнете на скина. Цъкате на скина, избирате си някой скин от 1250 страници или беха, не знам. Аз имам скин и ето тук, това... Ма къде бе? Това име го копирате и си го слагате в началното меню на Minecraft, нали знаете. Пуска ви, вие трябва да си напишете името. Ма къде бе? Добре, и трябва да си напишете просто името. И вече трябва да имате това момче. Това е някаква забратка и какво ли е? Вързано на устата му. И някаква розова тениска и сини гащи. И много епична. Добре, това видео стана 5 минути почти, аз ще го направя 5 минути. Значи ще ви покажа още нещо. Значи, ако искате мапове, напишете ето това. Minecraft World Share, или Share, не знам какво беше.
И от тук си избирате world-ове, които си ги теглите до download map. И става по-яко. Може да си изтеглите, например, това. И добре. Това ви всичко от мен. Дано е харесал. Бай!